Какво пише на тази сграда? Съединението прави силата. Да! Тук сме съединени, което означава, че ние сме силни. Каква е тази сграда? Тази сграда е Народно събрание. Народно събрание означава на народа събранието, а не частната къщичка на депутатчетата или техните лични частни резиденции. Когато народът е тук събран и силен и иска отчет от своите слуги на народа за свършена и несвършена дейност, и защо тези слуги на народа, които са вътре, а не тези, които са тук с нас, служат на други народи, на други правителства, на други държави, срещу нас, срещу българския данъкоплатец, тези скрили се вътре политически плъхове дължат отчет, отговорност пред тези, които са сега тук на студа. Тези, които са вътре, които затварят държавата, които правят ограничителни мерки, няма да изгубят нито един ден от своя работен стаж, няма да изгубят нито един лев от своите заплати. Губят ги всички тия българи, които издържат всичките тези, които работят против тях. Защото тази сграда е строена с парите на българските данъкоплатци. Всички разходи по тази сграда и тяхната дейност се плащат от нас, от вас, от тези тук, от българските данъкоплатци, а не от тях. Тази сграда и всички техни разходи, автомобили, заплати, офисни материали, пак са платени от нас. Те са наши слуги, не ние техни. Ако вие тук го разберете, полицаите също са български данъкоплатци, с техните данъци също се правят тези неща, техните деца също плюят, техните деца също са на онлайн образование, техните приятели, родини и съседи по, да го кажем, на етажа в блока, където живеят, също страдат от всичко това, което ето тези политически мерзавци и негодници вътре позволяват, творят и провеждат чужди политики. Решението е там, където е източника на проблема. Източника на проблема, чисто технически, може да изглежда в момента тук и ние трябва да поискаме този отговор от тях. Но истинското решение с подпис и печат лежи в Министерството на здравеопазването, където с подпис и печат заповед трябва да отмени предишните заповеди, на които тези вътре се позовават, за да нарушават и законите, и Конституцията на Република България, и всички мислими, здравни, медицински, всякакви други въпроси. Затова, когато трябва да се срещат тези, които са работодателите на слугите на народа, са слугите на народа, в сграда, която е Народно събрание, защото е на народа, и там се събира именно народа, би трябвало повече да не се обяснява кой има право и кой няма право. Очевидно е, че правото е тук с нас, защото и правдата е на наша страна. Благодаря ви за вниманието. Посрочно да бъдете.